Старозагорският клуб участва с общо 7 състезатели. Стела Димитрова спечели сребърен медал в категория до 48 кг. Имаше в категорията ми 16 момичета. Играх 4 срещи. 3 срещи бих. И на финала паднах. Как загуби на финала? Познаваш ли съперничката си? Ами, играла съм и друг път с нея. Била съм я. Поведох я. Накрая ме хвърли. Дарина Стойчева завоюва бронзов медал при състезателките над 70 кг. Това, което го планирахме, това и се случи. Знаем кои можат да вземат медали на този шампионат. За съжаление, Иван Иванов на плюс 90 се разболя много тежко в болница и с операция. Той също има своите шансове. Мисля, че ако беше дошъл, също ще завоюва медал. Съжалявам за Дарина, че не игра финал в своята категория. Но загубилът е на момиче много неудобно. За първи път играе с такъв гард и неудобен противник. Мисля, че на следващото състезание ще го преодолеем. Той е недостатък при някой, който се получи. Стела Димитрова игра финал. Поведи, за съжаление, загуби от това момиче, допусна една груба грешка. Така е спорта. Микне внимание и губи срещата. При юношите най-добре се представи Павел Гарванов, който остана седми в категория до 90. Идната неделя старозагорци ще участват на държавното първенство по самбо за юноши и девойки, което ще се проведе в тренировъчната зала на Арена Армеец.